Имаме няколко предизвикателства. Първото, това е безопасността. Никой не може да ни гарантира тази сигурност, да ни даде тази безопасност. Ние навсякъде има укритие и убежища. И втората опасност е, че Русия ще протиква своя кандидати, ще се намесва в изборите технологически и не само. В Украина доста до сега все още остават много руски агенти, включително и в политиката. Хората, войниците, преселниците и тези, които са зад граница. И това са милиони хора. У нас практически зад граница са ровно толкова скоро, колкото една България. Как физически, де-факто да го направим така, акото хората да могат да гласуват зад граница. Говорихме за Дия. Дия, това е държава смартфон, електронно да гласува. Трябва да има тайна на гласуването. А Дия не може това да го осигури. Като влизаш в Дия, ти вече се идентифицираш автоматически и говориха още за гласуване през почта. Това също невъзможно, защото може да идентифицираш човек.